Ей! Къде караше, Гъс? Ай, какво става с това? Взели си кинтълто на Гъс. Става, Гош. Не, казваме, че вчера ще ми ги върне нещо и ми ги връща. Да, да отим до тях да скиме. Какво става, че това нещо взе да изнерваш? Ти нещо албумче вариш ли по? Какъв албум? Аз от дълата по-хой пари. Да се занимавам с глупости. Някой те търси. Този номер не познат нещо, не ми е познат. Ало? Ало! Ало, майката си, баало! Кой те търси, бе? Откъде я знам кой ме търси? Да, ходим да вземем кинтите, да си вършим работа. Кой звъни пак, бе? Да! Би ли не затварял твоята комуникативна станция, за да комуникираш с мен, твоят Господ? Към си ти, бе? Обаждам се аз от небитието. Аз съм твоят Господ. Гос кой? Под кой? Да бъдем по-сериозни малко, нека. Господи! Да, кажи, сине. Имах предвид, Господи! Кажи. Не, нямах предвид Исуса Христе, си имах предвид. Господи! Да, кажи. Закажи. Пари на заем не давам, нали знаеш? Тръвата ми е яка. Материалните неща са не поводът, по който аз те търся. Аз само хубав материал имам и нищо друго. Та за какво ме търсиш? Каопеле? Към тебе аз специална молба имам. Мъка, тежка, мене ме коложди. Вече 5 лета текат 7-дневните райски карнавали. А забавлявам се не аз. Само, че има един малък проблем. Тая вечер съм взет, защото ще ходя при едни курви от Аспарухово. Та може да мина утре, ако нямаш нищо напротив. Скакауедиц. Състои се моята молба в това да запишеш албум ти. Та да мога аз, твоят Господ, да танцувам. Кой ти е дилъра, бе, пич? Ауч! Кой ме гръмна? Исуса Христе от гръм небесес!